Здравейте, аз съм Йоана и днес ще ви покажа едно 5-минутно раздвижване с акцент долна част. Може да го използвате самостоятелно през деня, когато искате да се раздвижите. Също така може да го използвате и като динамична загрявка преди тренировката ви за долна част. Готови ли сте? Започваме с кръгове сърцете назад. Дишаме. И напред. Чудесно! Поставяме длани на таза и правим кръгове с таза. И в другата посока. Чудесно! Краката заедно. Сега ще загреем и коленете. Хващаме коленете и правим кръгове с коленете. В другата посока. Чудесно! Да загреем и глезените. Намираме баланса. И правим кръгове с глезените. Във всяка посока. Завъртаме. Чудесно! Сменяме краката. И в другата посока. Прекрасно! Сега нека да направим едни страхотни hip openers, да отворим таза, редуваме краката. Чудесно! И сега в обратна посока. Последни две. Страхотно! Сега ще комбинираме две любими упражнения. Започваме с добро утро. Ходилата са паралелни, по-широки от таза. От тук бутаме дупето назад, гърба и кръста са прави. След което преминаваме в клек и изправяме. Добро утро, в клек и изправяме. Добро утро, клек и изправяме. Последни пет. Чудесно! Преминаваме към следващите комбинации от две упражнения. Ще правим клек. Ходилата по-широки от таза, пръстите леко отворени в страни. Държим гърба, кръста прави, не се навеждаме напред. Правим клек, след което преминаваме в кръстосан клек. Curtsy lunge, кръстосваме отзад. Клякаме. Център в другата страна, на другата страна.
Последни две. Чудесно. И последната комбинация от две упражнения. Правим напът назад. Прибираме, след което на същия опорен крак правим тяга на един крак. Продължаваме със същия крак. Напът, тяга на един крак. Напът, тяга на един крак. Последни две. Чудесно! И сега просто трябва да повторим на другия крак. Готови? И! Напът назад. Мъртва тяга на един крак. Последни две. Чудесно! И смятам, че това 5-минутно раздвижване ни се отрази страхотно. Разбира се, може да използвате това и като загрявка преди своята тренировка за долна част. Аз съм Йоана. Благодаря ви, че бяхме заедно.